Сега в студиото във Варна е негово високо преосвещенство, варненски и великопреславски митрополит Йоан. Ваше високо преосвещенство, прочетох вашия молитвен вопъл от килията, възванието, с което се обърнахте към паството за началото на рождественските пости, в което сравнявате самоизолацията с монашеските дни. Но казвате, че в манастир човек отива за да се спаси, а не за да загуби спасението, и да се труди, а не да бездейства. Това ли е отческия ви архипастирски съвет към хората в тая пандемия? Аз благодаря за това, че мога да участвам в вашето предаване. Това беше действително едно вътрешно желание в момент, в който не мога пряко да кажа на нашите християни, въобще на нашето християнско изпълнение, няколко думи за началото на рождественския пост, по този начин да подходя. Мисля, че много неща могат да се кажат, но днес, в времето, когато сме в очакване на един светъл празник и за него се подготвяме 40 дни, не е лошо човек да помисли за онова, което е сторил в живота си и онова, което е призван да бъде вече в тази си битност, в която е. И затова си позволих да сравня онова, което е в монашеското житие, като пребиваване в килията, в молитва и в отделни трудове, с онова, което е килията за домашната църква, дома на човека, в този аспект да го погледнем, че сега, когато хората остават по една или друга причина заради болестта в своя дом, да нямат притеснения, да използват това време за богомислие, за четене на Словото Божие и за добро разсъждение. Това би било само в тяхна полза, най-вече за молитва. Защото ако в нашата съвременност много нещо е необходимо, то е молитвата в пълнота, както на монасите и монахините, така на отделните свещеници и, разбира се, на всеки един православен християнин, всеки човек. Свещениците са всеки ден сред хората в това изпитание, помагат на хората в нужда, за да им донесат и утеха в тия дни. А как се справяте в епархията с вируса? Имате ли много заразени болни свещеници? Как е въобще ситуацията в епархията, да ви попитам? Много духовници успяха да се запазят, но една немалка част са болни, преодоляват заболяването. Някои го преодоляват по-спокойно, други с по-големи сложности. Включително и в нашата митрополия имахме болни служители. Двама починаха, един от COVID и друг от друго заболяване. Така че това е една, общо взето, сърдечна болка, тъй като виждаме всичко това, което ни заобикаля. Но тук е важно да подчертаем основния духовен смисъл и значение на болестта. Защото ако има болести, то не са без Божия промисъл. И тук, разбира се, думите на св. Апостол Павел могат да ни помогнат да осъзнаем много нещо. А именно, макар че външният човек и да тлее, но вътрешният всеки ден се обновява. Тоест, как се обновява? Научава се на смирение, на искрено помнене на смъртта и на търпение. А всичко това спомага за искрено покаяние и сърдечна молитва, защото в време на болест кой би се възгордял и във време на болест кой би пожелал, още повече усещайки диханието на смъртта, да желая богатства, слава или чест. И повярвайте ми, човек в големи страдания, когато е и когато изпитва тежест на една болест, той много искрено се моли. Така че, когато човек е търпелив и когато човек има благодарност към Бога за онова, което идва, тази болест може да се превърне в благо за самия човек. Не се преодолява лесно заболяването и затова тук крайно време е да се научим да уважаваме лекарите, крайно време е да разберем, че не бива да изпадаме в крайни мисли, нито да казваме, че няма COVID-19, нито да изпадаме в паника, която да и страха да обземе човешкото сърце, защото тогава нито молитвата ще бъде факт, нито човешката дейност ще бъде ползотворна. А да се намери онази блага мяра на нещата,
т.е. да се вслушаме, да имаме добра чуваемост към онези компетентни хора, научен потенциал, медицински, лекарски, които професионално се занимават с изучаването на тая болест, и като имаме тази добра чуваемост, да изпълним всичко това, което има като предписание. Защото по този начин ние ще помогнем на себе си и на нашите ближни. Защото лекарите и духовниците полагат душата си за своите приятели, за своите ближни. Това е. Това е изпълнение на дълг. И виждаме, че в това изпълнение някои хора в тази борба с болестта не устояха и Бог ги прибра при себе си. За съжаление се случва това. Така че ако светът си беше помислил, че еросът е надвил над танатоса, или че стремежа на човек за съвършенство, но в онзи момент да овладее всичко на всяка цена и във всеки един момент, и че това е побеждаване на смъртта, се оказа, че всъщност ние всеки ден се срещаме с таинството на смъртта и трябва да размислим върху думите на св. Апостол Павел: всеки ден умирам. И всеки един човек да се замисли за това и, помняйки смъртта, да не изпада в панически страх, а да има покаянното чувство. Но нещо друго съществено, това заболяване направи възможност в по-напредналите стадии, когато изживява човек тези страдания при болестта, да не може да се осъществи напътствието от страна на духовника, т.е. изповедта и причащението. Така че всеки един човек, който живее в църквата добронамерено, съзнателно и искрено, трябва да си дава сметка какво велико благо е здравето и доколко има той щастието да влезе в Божия дом и когато реши да се изповяда и причасти. Това за тежко болните хора в момента от това заболяване не може да се случи. Това е най-голямата ни трагичност в случая. Предното затваряне на държавата беше, ако помните, Владико, по време на великденските пости. А сега отново по време на рождественските пости. Сякаш не е ли това като знак свише да се оттърсим от суетата и да отидем към едно молитвено уединение и към точно този дух, който трябва да имаме по време на постите, покаяние? Вижте, това е процес духовен през целия живот на човека и действително, когато човек реши да следва Христос, то трябва да се приготви за изкушения, които, разбира се, идват отвън, било чрез бащата на лъжата, било чрез отделни човеци, било чрез отделни обстоятелства, които пречат на човека и смущават неговото духовно вътрешния му мир и духовната му дейност. Безспорно, след тази болест човечеството ще бъде променено. Защото човек все повече ще се задава въпроса и все повече ще трябва да се намери отговора какво трябва да промени в себе си. Разбира се, и по-напред, когато нямаше такава тежка болест и толкова заразна, се случваха и други обстоятелства. Винаги, пак казвам, това, че Христос дойде на земята и живя сред човеците, той какво видя? Той чу някои думи на определени негови последователи, че той е благ. Но повечето, което видя, беше изключителната човешка неблагодарност, която се разпростря до там, че той доброволно прие кръст на смърт и бе раснат заради греховете на човечеството. Но благодарение на това изкупително дело всъщност стана онзи велик момент на примирение и на велик мир между Бога и човека, между небето и земята, защото човек получи опрощение чрез изкупителната жертва на Господ Исус Христос от прародителския грях. Така че ето в този план, като мисли човек и разсъждава, трябва да бъде напълно убеден, че когато реши да води един съзнателен, смислен духовен живот, ще трябва да се подготви за по-големи изкушения, защото бащата на лъжата е рикаш лъв. Той не спи, той търси кого да погълне. Разбира се, и други пък така свети отци свидетелстват, някои от тях, че ние трябва първо да променяме себе си,
своята духовна вътрешност, да погледнем и обърнем внимание към вътрешния си човек и тогава, ако сме наясно със себе си и преодолеем греха, който ни отделя от Бога, от богообщението и общуването с Господа, ще можем да се противопоставим на козните на врага, защото нашата борба не е против плът и кръв, а против поднебесните духове на злобата, казва свети апостол Павел. Затова и средствата тази борба са молитвата, и тук заповедта е императивна, непрестанно се молете и за всичко благодарете, казва свети апостол. И разбира се, свободата на човека винаги зачита Господ Исус Христос, свободата на човека, който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва, който иска. Тоест, именно в свободата на този избор ще се определи бъдещето на човека в бъдещия век, в исхатологичната перспектива. Не бива да се смущаваме от обстоятелства такива, че във време на пост ще дойдат подобни изпитания. Трябва с една умереност, хладнокръвност и спокойствие, узнавайки и знаейки за това, което се случи в земния път на Спасителя, като го имаме за ярък пример и най-прекрасен, и най- който е път, истина и живот, да следваме Него и да не се боим. Слава Богу, имаме и добри новини в тия времена. Разкажете, Владико, за новия храм Свети Прокопи Варненски, който е построен, доколкото разбирам, изцяло с дарения. Слава Богу, това е един така важен въпрос за епархията. Почти завършва подготовката на храма Свети преподобно мъченик Прокопий Варненски с всичките изисквания, за да бъде осветен. Това е едно дело, което продължи повече от 10 години. И тук е момента да кажа, че ако ние имаме някакви успехи, каквито и да са те, то е защото сме стъпили върху духовната приемственост и сме продължили онова, което нашите предци в лицето на прежде бившите митрополити от времето на края на 19 век, а и през 20 век бяха и нашия предшественик, блаженно починалия варненски и великопреславски митрополит Кирил, който 2009 година положи основния камък за изграждането на храма. Това е един проект доста амбициозен и твърде обширен, тъй като храма сам по себе си в горната си цяла видима част не е толкова голям, той е около 530 квадрата, но под него имаме 1600 квадрата разгърната площ с два етажа енорийски център, което действително като мащаб на строеж не е малко, и изискваше немалко усилия и немалко дарителски актове от много хора. И тук е момента да благодаря искрено и сърдечно на няколко институции, на държавата в лицето на господин министър-председателя господин Бойко Борисов, който действително погледна с добро око, не само, ами с разбиране и ни помогна в храмостроителството, защото ако той не ни беше помогнал, ние нямаше да завършим този храм, може би още 10 години. Това е безценната помощ на господин Иван Портних като кмет и цялото общинско ръководство на града. И това е неизменната помощ на варненци и хора, които са привързани към каузата за строежа на този нов храм и които дариха труд, средства, молитва и всичко каквото беше възможно, за да стигнем вече до този момент, в който без да определяме някакъв срок, тъй като колкото и пътя да се опитахме да го определим, макар и условно, си дадохме сметка, че срока ще го определи Бог с нашето старание, когато се разведри обстановката от вредоносното поветрие на коронавируса и бъдем напълно готови, т.е. в следващата година да имаме възможност да осветим този храм. Храма е най-важното нещо и той ще бъде осветен, а всички останали дейности, които не че не се работи по тях, но безспорно те ще бъдат продължени и завършвани в годините, защото така храма се гради сложно и дълго. Но важното е резултата и важното е
да се разбере, че църквата е здание от човешки организъм и храма е здание от човешки души, е много важно после, след неговото освещаване, да бъде той действително живият храм, притегателен, духовен център, в който хората да търсят Божията благодат и Божията помощ. В Варна имате и много жив духовен живот, защото имате духовно-просветен център, имате неделни училища и много млади свещеници, доколкото разбирам. Слава Богу! Вижте, пак се връщаме към онова. Нищо не е започнало от нас. Стараем се да продължим оная традиция, която е била и преди нас. Да, има център духовно-просветен св. Архангел Михаил. Във всеки един храм се стараем да има и неделни училища. Много още има какво да се направи и много още има какво да се желая. Но в край на краищата форумите, които са били, седмицата на православната книга, книгоиздателството, работата с младите хора, връзката с университетите в града, връзката с отделните институции. Това са важни, важни моменти в живота на човека и църквата трябва да има своето място, да се старае да бъде в помощ и в подкрепа на хората с всички свои сили и средства. Особено сега, когато има много силна необходимост и когато човек е в отчаяние, когато човек е в изнемога, когато човек се задъхва, било от болестта, било от притеснението за своето бъдеще, някак си ние в своето скромно служение да бъдем полезни на човеците. То това е всъщност най-важното. Човека, който е както най-висше творение, така и най-обичан от Бога и всичко си струва в името на човека да бъде направено. А разбира се, духовниците не са много. Те са над 110 за епархията, но те не са много. Надявам се да дойдат и други хора, които да тръгнат по този път. И монасти не са малко, но това е общата тенденция на съжаление, за съжаление го казвам, на малък стремеж на младия човек да се насочи към монашеския път. Причините са различни. Те могат да се търсят в различни моменти, във възпитанието, в примера на родителя, в примера на духовника, на духовното присъствие на отделните изповедници, старци. Но в край на краищата Господ има грижа за своята църква и ние каквото можем да направим, да го направим. С чиста съвест и с добра устроеност. А онова, което ни не достига, ще го възпълни Бог със своята благодат. Нека да ви попитам и за празника на свети Спиридон, защото днес именно славим този светия. Свети Спиридон Треметунски е един уникален светец. А може би по-добре да кажем, че той е един много почитан светец, защото всеки светец в една и друга степен е уникален със своя подвиг. Много почитан и прославен свети отец, който живее в 4 век и който със своето смирение, кротост и изключителна така духовност провежда много важна своя мисия във времето като епископ на Треметунд и участник в Първия Вселенски събор. Интересността за свети Спиридон е тази, че той взема думата на Първия Вселенски събор. Имало е известен страх, че той не е много просветен и какво ще каже, но неговото слово е блестящо, духовно. Един благодатен съсъд, който изключително много е така залага на трудолюбието и на чистотата на светото православие. Счита се за закрилник на обощарите, и обощарската гилдия в България го почита и в резултат на това има една уникална икона, която е в царския ред на храма Света Неделя, митрополитския катедрален храм в София, с един уникален красив образ, който именно е дарен от тази гилдия
защото те считат Свети Спиридон като човек на труда, за закрилник на това общество. А иначе за Свети Спиридон мощите му са в Керкера и всяка година става едно огромно литийно шествие. Там митрополит Нектарий, така винаги посреща много хора. Едно изключително благодатно присъствие на светеца, изключителен молитвенник, изключителен духовник и, разбира се, искрено казвам, че всяка една молитва, отправена към Свети Спиридон, е чута, особено когато е искрена и когато е казана чистосърдечно с вътрешно дълбоко чувство на вяра. Накрая, ваше високо преосвещенство, в това време на тегуби и изпитания, но и в дни на надежда и очакване на Рождество, нека да завършим като изпроси от вас, владико, благословия не само за вашите пасоми от благоповерената ви Варненска и Великопреславска епархия, но и за всички зрители на БНТ, които ни гледат сега. Все пак, полека-лека, ние сме в очакване отново на посрещането на Рождеството по плът на нашия Спасител, Господ Исус Христос. Християнството влезе в света с радост. И затова ме ми се ще да завърша с онзи ангелски зов. Не бойте се! Ето благовестяви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес в града Давидов се роди Спасител, който е Христос Господ. Мира Христов да възцари, да се възцари във всички човешки души, а той ще се възцари, когато се стараем да изпълняваме Христовите заповеди. И славата, онази слава, за която става дума, е онзи смисъл на пълноценен живот в Христос и благоволението е именно онова, което ние чувстваме в нашия живот от страна на Спасителя, от страна на родилия се Богомладенец, който промени целия свят. Така че нека във всичката си притеснителност и в много отношения сложност да усетим, да почувстваме, да видим светлината и озарението на онази звезда, която посочи пътя на Господа, да издигнем очи към небето и наистина да се зарадваме заради идването на Христос в плът, което е велика тайна на благочестието. Непрестанно се молете и за всичко благодарете, не се отчаивайте, а се борете с греховете и с злото вътре в нас и около нас и доколкото е възможно, бъдете в мир с всички човеци и Бог на любовта и мира ще бъде с нас. Благодаря ви, високо преосвещени владико, за благослова и за този разговор.